Юп! Няма що, бъди бъди тази топ си бъж. Ще го направиш тази. Сега ще снимавайте. И може да го изрусим даже. Издрото. Айде. Да те изрусим, бе. Кой е това? Ало. Как срети? Не, може Айде ще взем за една булка, айде. Не. Там вече не позна. Как може да тук? Сега ще ми изкараш си Няма. Гане! Ти лапта ще май изрък да... Добре ти! Ало! Хуся, айде! Това е по-културата сега. Добре, не мърдай. Ма как бе? Това дела за една булка на чува смътке. Направо съм рак да са те. Ти направо ще ми ден чак. И после вика... Кой коса? Затваряй окото, затваряй. За кой са прави на мумия? Хубаво, ай, давай сега. Сега ми пръш в окото. Той ние ще го карам Мартина във веса. Сега ще ме направиш на мумия, на прана... Да, черно трябва да стоиш. Какво за? Шене, тя лапта дойде. Твоите лапите, колко лапите имаш, бе? Аз имам 3 лапта. Сега ще почерта сега. Айде. Всички 3 лапта от гости. И... Почвай цапа вече, давай. Давай, после движи, да. Дай на татко си бира. Дай на татко си бира. Бати Янко трябва да чувствля. Бати Янко трябва още малко да се... Прести го... Дай тя и гласа, за да ми сме готови. Айде бе! Знаеш ко? Малко хора! Жури, малко сега! Жури, малко бе! Малко остана сега! Чакай малко остана! Да, несу тако ли ръчица? Искаш ли кончетин? Чакай. Фон! Дитен фон! Кой е това фон? Мабудирно нещо е! Мабудирно нещо бе! Нека ти сложат! Смърти точно трека. Прекрати такова. Чего бе? Нека! Нека се влезе! Идиот! И те не срама, това е дела! Айде, сега тук Има там, ти мой чум! Ау! Дото и много умерша. Чакай! Сега и ти бе! Купрете! Ало! Моля ви това, сега толкова! Опа! Ало! Опа! Сега сома намазва. Чингисхан, голяма Чингисхан. Ай, сиктирва! Влад, изкусаема се. Няма такива работи. Вода! Гел, татко, багни. Чуй. Моля сухи! Янка, напърви сме във вас, чули? Напърви сме във вас. Ама ще спим във вас. Че някой да кава нищо. Нищо не е кавни. Ау! Обаче виж лицето как му се заглави с фондите. Фондите. Мале! О!
Изпрущен човек, И ще така. се вкарам в иса. Кой ти слушаха, яка? Изпрущен. Кой Свирала хаучи. Хората му викат Фондютен. Хаучи жутве. Фондютен. Фон изпрущен. Ти да може Чекай. Дай Гео. Не мога Гео. Чекай малко. Сега ма рушите. И тя нищо майската наслажда, само се поръка. Ало, чакай така, тази се дърпа, не са махали. Ти какво си миша? Тя кутър сега, да. Яка? Ало! Яка? Ти не пара, бе! На папа Не парата! Сам шамара! Шама пуща, само jutре, ало! Чакай, тя трябва Чакай си направят гребенче. Пуза, айди, да продължа, да, айди. Стало е! Тя ще бира. И какво прави са? Стало. Где парата? Трябва формета. Ой, где пара, бе? Пълна на някаква мазна чекерна. Тихо, бе, тихо, не така преди детето идти, бе. Стало е, Я. Ало! Да приготвят картка, да? Да го отбузам, видим от тук. Няма ли, где от тук? Где пара, бе, че? Ходи ли барама? Чакай, бе, Янко! Ай, пара, бе. Давай, не са подигравай. Имаш пари. Тебе, ти имаш Къде? пара, бе, где, бе, пара? Не ми ай направо, ще настръквам. Преди малко мастурбирах и... Сериозно, мале. На това където може, бе. Айде, да, Плюс мастурбирах. аз са едно време много не жестока прическа да придам вариант ми. Пияно си, бе. Кое да бия? Не, мадам. Не, притиска има. Иди. Утре го качи в неговия фейсбук, да гледа. Чули Марти. Замазни тук. Няма. Аз ще дам едно черно ти тапайки. Ало! Журналиста! Слушай, Коста! Слушай, так. Айде, бе! Давай, ти инак си остал да те сапа, давай! Пусти. Я да ви мълчали. Айде, давай! Ти някой джутри, него! Джутри! Я полахва! Ало! Костачка! Минискус! Мускус! Тя малка. Сега позей си взими пръста. Бри, костачка. Ай, Викторо. Ай, бина ръкия, И нещо май ви са предпочитат. Ало! Дай, не ме вкарва в съката! Тя глупости! Извините, ама... Не си готов! Ало! Направи му едно сърце там. Направи му едно сърце. Чакай, едно сърце. Не си готов. Кой това е сърце? Ама, из Мартинки не мога да видя, маме. Къде ще го рисуваш сега, па? Чакай, не дей мърда. Аз не знам къде ще го рисуваш. Мога го нарисуваш на музика. Мълчната линия. На музика. Ао, той... Дай да го Я чакам. пивам, И какво правим сега? Опа! Я се обърни малко мене. Той е много мърда. И самока, сам без шума съм признал. Ай. Не ли?
Тики, Мики, нищо нямаш ли? Нямам. Бешкута, успокой се, моля ви се. Нямаш. Чакай. Мартинки, имаш ли? Ма няма почне се! Добре, вие направо ще ме умрите. Може ли една по-полека така? Сега, движи отгоре, моля ви се. Аз направо се прицех се. Ако може една сега, е бил майк се. Айде сега. Давай. Ще правим си готов. Кое това? Пиши лови отдолу. Утре ще видиш във фейса. Сега ще ме нарисуваш като някой маймуна. Не пърдява, Пиши лови отдолу. Той стървава имал. Do you mean Ти там. Чакай, пиши мови! I like to move it. Ще пиши my like! Like! Вече не съм сигурна. Обърни се малко, яка. Яка. Чакай, пиши my like! Like! Яка, погледни наляво. Не се занимая с бабките. Не да министр смисъл. Изкуствено се пиши ми тук. Маси, сега се легай, виж. Ало. Марки, ай вам, стига толкова. Изкус, я са обърни наляво, ако обичаш, бе. Тръгаме. И аз обърни Да се към... обърниш наляво. Кажи здрасти, кажи здрасти. Ама ти... Баш, бай, Мъртво да го вкарай във фейса, чудно. Тя малката мана шарава с опреката. Има си Ама, още линия. още ли, ама? Шести, видял. Погледни, погледни.